journey of a lifetime. A journey through time, through history, through tradition. A journey through beauty. Това, което виждам тук, повече от 500-600 души, искрено ме радва, че вие повярвахте в тази идея. Защото в България все още не ни взимат на сериозно. Но затова сме тук, за да наложим нов модел. Затова и името е Другата България, защото искаме България да бъде друга. Такава, каквато трябва да бъде. Там, откъдето идваме, там, където сме били, нещата са по друг начин. Затова сме тук, защото искаме да ги променим. Какво е емигрант? Емигрант е който човек, това е човек, който не харесва статуквото, напуска държавата и търси да намери себе си. Когато вече е намерил себе си, той поглежда назад. С една единствена цел или с една единствена идея. С какво може да помогне на своята държава, на своите роднини. И в последен момент да прекара последните си дни от живота в България. Ето всичко това искаме ние. Повярвайте ми, беше ми много трудно в рамките на една година, въпреки че тази идея е от 8 години, за съжаление не можа да се реализира. Както виждате, в момента я реализираме, макар и толкова късно, с много труд. Много пъти ми е идвало да кажа, стига толкова, не ми се занимава. Когато правех следващите срещи с българите в Брюксел, в Гърция, в Испания, те ми даваха повече надежда, че си заслужава да го направим. Че трябва да направим тази партия.